Добър вечер на 7 ноември. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим основните акценти от днешния ден накратко. За втора поредна година професионална спортна зала Арена Асарел в Панагюрище ще събере на свой терен 150 млади футболисти в международния детски футболен турнир професор доктор Лъчезар Цорков. Тази годишното издание на турнира ще се проведе на 29 и 30 ноември, като ще противопостави 10 детски отбора на изявени футболни академии и школи от България и балканските страни. Матчът на звездите пък ще изправи едни срещу други сборен отбор от футболни ветерани от България срещу сборен тим от балканските страни и Европа. На 13 ноември сряда от 17 часа и 30 минути презентация «Лечение на диабетното стъпало» ще бъде представена в Народно читалище Виделина 1865. Лектор ще бъде доктор Светозар Гъмзов, който се включва в инициативата «Училище за пациенти» на МБАЛ Унихоспитал. След изнесената по време на пресконференция на кмета на Стрелча Стойно Чачов лично от него информация за инцидент с общински съветник от АБВ, днес от областната дирекция на МВР в Пазарджик излязоха с позиция по случая, от която става ясно, че е извършена проверка. Пълният текст можете да прочетете в сайта на Панагюрска информационна агенция. Експертите от районния инспекторат по околната среда и водите в Пазарджик издадоха 42 предписания за отстраняване на констатирани несъответствия и предприемане на мерки при упражнен контрол в 81 промишлени зони през октомври. Панагюрище е сред общините, в които не са констатирани нарушения. Тимът на оборище Панагюрище записа 7-ми успех в първенството на 3-та Югозападна футболна лига, след като надделя като гост над Сливнишки герой с 2 на 0. Матчът бе от отложения 13-ти кръг и се игра в Сливница. Това бяха основните акценти от днешния ден. Екипът на Панагюрска информационна агенция се разделя с вас с пожеланието за спокойна вечер.